Хиляди хора в Европа страдат от пристрастяване. Пристрастяване, което влияе не само на здравето им, но и на техните портофейли. Пристрастяване, за което няма разумна причина, а е трудно да се преодолее. Те не могат без автомобилите си, дори за много кратки разстояния. Но не е нужно да се отказваме напълно от колите си. Просто трябва да се оттърсим от навика да ги използваме за всичко. Ако постигнем правилния баланс между шофиране, градски транспорт, каране на велосипед и ходене пеша, бързо ще забележим ползите от това. Ако, например, ходим средно по половин час на ден, ще удължим живота си между 2 и 9 години. Ще укрепнем 200 мускула и ще изгорим 3 кг мазнини всяка година. Ето защо това е добре за сърцето и за дробовете ни, както и за нашия външен вид. Когато постигнете правилния баланс, ще може лесно да спестите пълен резервоар с гориво всеки месец, което не е малко. Ще можете да похарчите парите за нещо по-приятно. Чрез постигане на правилния баланс, пестим и разходи за града, в който живеем. Изчислено е, че всеки километър, който изминаваме с автомобил, струва на града ни почти 1 евро за различни разходи. Това са средства, които градът може да похарчи за проекти в полза на обществото. Чрез постигане на правилния баланс, правиме градовете си по-приятно място за живеене. По-малко задръстване и замърсяване, по-малко емисии на парникови газове. Например, едно пътуване с автобус изисква 20 пъти по-малко градско пространство, отколкото същото пътуване с автомобил. А ако изминем 3 км пеша или с велосипед, вместо с автомобил, всеки от нас ще намали емисиите на въглероден двуокис с 1 кг. И така, трябват ли ви още причини, за да се откажете от пристрастяването си? Вие ще се почувствате по-добре, както и планетата също. Нека да постигнем правилния баланс.